прощавайте. Професор Христо Хинков, министърът на здравеопазването, сега е тук при мен и ще имаме възможността да влезем в детайли по няколко проблема. Да започнем с това, което слушахме, професоре, до сега, заедно с вас тук в студиото. Болници в отпуск с конкретен режим. Пациенти ще се местят от едно и друго отделение. Сандански, Петрич. Безотговорност, казват хората. Може би е хубаво да уточним как се взимат такива решения, кой ги взима тези решения, може ли министъра на здравеопазването, дали сте вие или някой друг, няма никакво значение, но да влияе на такива решения. Добре дошли. Добре, Завари, благодаря за поканата. Първо трябва да кажа, че ако говорим за безотговорност, тя е не само в лекарското съсловие, тя е в цялото общество. Ако, примерно, искаме лекарите да работят без почивка, ще се получи това, което се получи в болницата във Враца. Цяло отделение педиатри решиха да напускат и да оставят целият областен град без педиатрична помощ стационарна, точно защото не бяха почивали в продължение на десетки дни, може би някой имаше над 100 дена неползвана отпуска. Хората са изнервени, но мен ми прави впечатление това, че някак си само се иска. Не се, говори се за това, че това е безотговорност. Това е решение на ръководството на двете болници, за да може все пак тези хора, които работят в двете болници, да имат възможност и да починат малко. Защото те иначе ще напуснат. Сега, това аз ви разбирам. Подозирам, че голяма част от нашите зрители също разбират ситуацията и проблема и че трябва и лекарите да си вземат отпуск. Обаче има една друга страна, в която виждаме близки на пациенти или пациенти, които с право се възмущават. Защото в крайна сметка, знаете ли какво казват хората, или поне аз съм го чувала, вероятно и вие, ние плащаме здравни осигуровки, на нас ни се удържа от заплатата, за да бъдем подсигурени и всеки един от нас да има достъпна и адекватна здравна помощ. И това вече е проблем, защото проблема идва и от липсата на кадри. Тоест, ако имаше достатъчно медицински кадри, подозирам, че нямаше да има режим на болниците да се заместват, за да излизат в отпуск, а щеше да има хора, които да заместват хората. Точно така е. Къде е проблема? Защото не ми се ще да обвиняваме пациентите за безотговорно поведение. Не, те искат нещо, което е нормално. Пациентите са тези, които трябва да бъдат обслужени. Но къде е проблема тогава? Как да решим липсата на кадри? Защото това безспорно се явява като голямото предизвикателство. Ами вижте, тази професия, лекарската професия, започва да става неатрактивна. Или само някои отделни специалности са атрактивни, защото се натрупват големи пари там. Има възможност за частна практика, има възможност за много пари от здравната каса и така нататък. Проблемът е многопластов, многофакторен. Аз само искам да посоча един факт. Нашите граждани се оплакват от това, че си плащат здравните вноски и не получават достъпна и адекватна медицинска помощ, но трябва да се каже, че здравната вноска в България е най-ниската в Европа. 8% от... Правили сме тази тема, да. Така. Което имаше означава... и призив да се увеличи, между другото. Никой политик няма на този етап и в бъдещите години. Аз не виждам кой финансов министър ще има смелостта да предложи увеличаване на здравните вноски. И въобще кой екип на правителството. Добре, ми да обърнем тогава по друг начин на нещата. Кой финансов министър, има ли такъв финансов министър, който ще даде достатъчно стабилно възнаграждение на лекарите, за да може професията лекар да не е неатрактивна, както казвате вие, да стане пак атрактивна и да имаме лекари? Това пак е свързано с здравната вноска, защото парите идват от здравната каса и заплатите на лекарите идват през клиничните пътеки. Там проблемът е преразпределението на средствата. Защото тук има един въпрос, който трябва да бъде решен преди да се иска увеличаване на здравната вноска. Който е? Аз говоря въобще, да, че този проблем с неатрактивността на лекарската професия се задълбочава с годините, а обществото трябва да е наясно кои са основните причини за това. Много работа и, между другото, това не е само в България. Това е в цяла Европа. Лекарската професия в цяла Европа започва да става неатрактивна. Няма лекари достатъчно, защото професията е тежка, все повече изисквания има, медицината се развива. Заплащането, колкото да е високо, не компенсира
изтощаването на лекарите и на сестрите, на целия персонал медицински от тази професия, от тази работа. И просто се търсят по-леки професии, IT специалисти, не знам какви други и така нататък. Има ли несправедливо разпределяне на възнагражденията между лекари? Има ли една ножица, която е прекалено отворена? Да. На какво се дължи това? И дали ако не свиеме това разстояние между двете ножчета на ножицата, няма да е по-атрактивно и смислено за лекарите ни да не се чувстват обидени от възнагражденията, които взимат? Точно така. Това е едно от задачите, които съм си как поставил. Как се случва това? Ами с поставяне на стандарти. На стандарти, които да важат за болниците, които са с 51, над 51% държавно участие. Те, всичките така. Са вече към 70-80%. Което означава, че може да се въведат такива стандарти. Аз съм разговарял с председател на Лекарския съюз. Той също споделя тези виждания. Доктор Маджаров. Въпросът е да се прецени точно какъв ще бъде този марш. Най-ниската и най-високата заплата. Заплата, а не доход. Защото доходът е нещо повече. Прак и таван. Точно така. Това, което един лекар постига в своята работа, е доход. И доходът се формира въз основа на една заплата, след което някаква друга практика, допълнителен труд и така нататък. И той формира някакъв доход. Маржовете в тия доходи също са огромни, но те вече трудно могат да бъдат регулирани по простата причина, че едни професии са доста атрактивни, едни специалности и носят голям доход наистина на тези, които ги практикуват, като акушерство и гинекология, например, такава специалност. А други, като съдебните медици, или като патоанатомите, или като лабораторните лекари. Тя ги няма лекари. Почти. Така е и точно за това. И тази регулация трябва да се осъществи поне за болниците, които Министерството може да управлява. Колко време е необходимо това да се случи, да се постановят праг за минимална заплата, минимална не в смисъл на икономическото понятие, за което говорим, когато гласуваме бюджет и така нататък, а минималната заплата в едно лечебно заведение и тавана на една заплата в едно лечебно заведение. Колко време ще отнеме тази промяна? Аз имам амбицията това да стане до края на годината. До края на годината да има праг и таван? Да предложим да бъде въведено това нещо през съответните регулаторни механизми. Има ли вратичка, през която това нещо да бъде отхвърлено? Имаше един такъв опит, още преди да стана министър, и беше отхвърлен от Конституционния съд. Но сега ще трябва да намерим един по-благоприятен начин това нещо да се случи, защото е необходимо. Абсолютно. Добре, това е една от новините, които се надявам още да има в този разговор. Първото прак и таван на заплатите в лечебните заведения, казвате, до края на годината. И този път би следвало да се случат нещата. А по отношение на съдебните, всъщност, преди да стигнем до съдебните медици, понеже вие ги споменахте и патоанатомите, това, което видяхме като решение на две болнични заведения за режим, къде е здравния министър тук, да уточним? Можете ли вие да влияете на тези решения? Те ли си ги взимат на местно ниво като ръководство на болници за този режим и прехвърляне на пациенти? Те си ги вземат. Аз мога само да консултирам или да, примерно, да сменям бордовете, ако те не си вършат работата, ако болниците са в тежко финансово състояние. Но тези оперативни решения са... Вие не можете да им кажете менеджерите. Не, това не трябва да се случва спред. Да, аз мисля, че това е добро. Защото вие мислите, че това е добро? Тази гражданка, която беше интервюирана, тя всъщност не казва как ще се реши въпроса с почивката на тези лекари. Ако двете болници са се договорили на този режим, поради липсата на лекари, какво може да се направи? Извода излиза, че тези хора трябва да работят без почивка. Въпросът тук е доколко това е безопасно за пациентите, които са така сериозно състояние и се прехвърлят от една болница в друга. Няма инциденти. Очевидно нещата са решени. Да, няма, да. И инфраструктурно. И тя каза още от самото начало, че е доволна от обслужването. Аз се надявам, че това нещо ще продължи. Няма основание да мислим, че тази ротация ще доведе до намаляване на качествено обслужване. Споменахте съдебните медици. Имахме случай, който отразяваме до ден днешен
на 18-годишната Дебора в Стара Загора. Там самоотвод си направиха съдебните лекари, които трябваше да изготвят нова експертиза по случая Дебора. А каква е причината? Не мога да кажа каква е причината. Във всеки случай имам впечатлението, че има една тенденция да се натоварят съдебните медици с отговорността за решението на съдията. Всъщност, преценката за това какъв вид телесна увреда е настъпил след това престъпление, е преценка на съдията. Защото там се вземат предвид фактори, които са описани в кодекса, наказателния кодекс, и освен това обстоятелства, които съдебният медик не може да знае. Например, продължителността на страданието, особената жестокост, с която е извършено. Всичко това са неща... Допълнителна квалификация в юридическия свят. Извън компетентността на съдебния медик. Така че неговата роля е да опише добросъвестно всички тези телесни увреди, които са нанесени. Той го е направил и след това има една тенденция той да бъде натоварен с тази вина. Може би това е причината за този отвод, за който говорите. Не знам. Но нямате допълнителна информация, не сте разговаряли с тези хора. Добре. Кадрови дефицит в здравеопазването, липсват повече от 30 000 медицински сестри. Това е заглавие от Националното радио май месец тази година. Със сигурност числото не се е променило, т.е. нямаме някакъв спад. 30 000, може би оттам започваме. Може и да са повече липсващите кадри. В тези прагове и тавани, за които говорихме преди малко, влизат ли и медицинските сестри? Това според вас ще благоприятства ли за решаването на този проблем? Редица бяха протестите. Това не сме обсъждали. Във всеки случай медицинските сестри получават една по-твърда заплата. Те нямат възможност да формират доход, така както лекарите. И в този смисъл би трябвало да се на тях да се обърне по-особено внимание. Имате ли го заложено като задача? Имам го, разбира се. Имам го. Аз разговарях и с председателя на Сдружението на специалистите по здравни грижи. Имаме намерение да предложим те да се включат в рамковото договаряне. И това е въпрос на разговори с Лекарския съюз, с Стоматологичния съюз. Така че да могат да се почувстват по-самостоятелна професия. За да бъде по-атрактивна тази професия. Защото млади специалисти по здравни грижи не постъпват на работа. И това е големият проблем. Ние трябва да започнем да ги привличаме още от студентската скамейка. Да могат да почувстват, че тяхното бъдеще е осигурено, да си видят перспективата след като завършат. И да усетят освен това достоинството на професията. Това е един друг момент, който също го забравяме. Напоследък, през последните 2 десетилетия, мога да кажа, постепенно лекарският труд и лекарите някакси станаха по-скоро обект на критика, отколкото така обект на уважение заради професията, която... На какво се дължи според вас обаче тази тенденция? Защото, ето, аз ви давам пък друг контраргумент от пак хора, които срещам в неформална обстановка, че здравеопазването в някакъв смисъл, в някакви моменти, не казвам изцяло, придобива образа на търговия. Вижте, здравеопазването не може да придобие образа на търговия, може отделни елементи в него, като например лекарствоснабдяването, медицинските консумативи, апаратури, да, така и консумативи и прочее. Да, това е обект на пазарни отношения. Лекарската професия не е пазар. Тя не е регулируема професия. До някъде е регулируема, но тя е изкуство. Между другото, само добавям нещо. Много, много не знам дали са, но за БСП се сещам, че имаха преди време предложение болниците да не са търговски дружества. Не знам дали... Те се отказаха от тази идея, защото видях, че тя е несъстоятелна. Това не знам дали би проработило в интерес на истината. Ама то няма никакъв смисъл от това. Ако те са юридически лица, дали ще бъдат регистрирани по реда на търговския закон или по друг ред, който те трябва да напишат, след като предлагат такава промяна, няма никакво значение. Аз съм готов да приема един проектозакон, който да разписва как се създава едно лечебно заведение, как се управлява, как се регистрира, как се закрива. Всичките тези неща стоят в търговския закон готови. И това, че болниците са наречени публични предприятия, т.е.
по търговския закон, да. Не означава, че те произвеждат чорапи. Те произвеждат здраве, което не е стока. Здравето е ценност. Защо през последните години тогава се, казвате, промени възприемането на лекарите? Като не онези хора, които... Това е друг въпрос. Това се грижат за нашето здраве. Това е свързано с факта, че като че ли малко се урони връзката лекар-пациент. Доверието между лекар и пациенти като че ли беше уронено през годините поради много причини. Имаше политически такива удари в тая посока, имаше медийни включвания. Въобще отношението на пациентите към лекарите в момента е многообразно. Пациентите от една страна, която са получили някаква помощ, са безкрайно благодарни. От друга страна, като в случая, който вие представихте, те въобще не си дават сметка, че искат нещо, което е невъзможно. Не може един лекар да работи без отпуск. И това да се атакува по този начин. Аз не мога да го приема. Смятате ли, че ще се променят нещата с промените, с които вие самия ще се захванете? Вижте, конкретно говоря за прак, таван, възвръщане на атрактивността. Това специално за тавана, това са частични мерки. Голямата реформа в здравоопазването би трябвало да трае поне едно 4 години. Аз съм дълбоко убеден, че няма да имам тая възможност. Защо? Може пък да имате възможността на пълен мандат. Не вярвам това да се случи и не това е важното. Да. По-важно е кой след мене ще наследи това и дали ще продължи това. Защото моето дълбоко убеждение е, че трябва да има приемственост в политиките. Ако има приемственост в здравната политика, ако не се прави на всеки 4-5 години здравна стратегия с нов план за действие и нищо да не се случва, естествено, че нещата ще вървят в тая посока. Необходимо е просто да се гледа над всичко това по един честен начин, а не с корист и с умисъл. Защото ми се струва, че много преди мене ръководители на Министерството не са гледали 100% безкорисно на това, което кого се прави. Кого визирате? Имена ще... Съжалявам да го кажа. Имена ще посочите ли? Просто виждам как е започнато нещо, прави се нещо, след което е изоставено. Никой после не търси отговорност защо това, което е започнало да се прави, след това е изоставено и какви бяха средствата, които са заложени за това и така нататък. Когато в медиите започне да се говори обаче за различни случаи, един от тях ще ви цитирам, защото е сравнително, така може би, последен, за тайния апартамент в болница Лозенец, тогава това не оставя ли хората едно различно опасение, съмнение, че нещо в здравеопазването ни може би не е до там честно, както вие го определяте? Това е интересна връзка. Направихте с този таен апартамент. Искате да кажете, че в здравеопазването има тайни апартаменти? Не. Нищо не искам да кажа. Цитирам разследване на наши колеги отново. И то не да влизаме в конкретиката на самото разследване, а в това какво мислите вие, нормално ли е да се натъкваме на такива неща в болници? Не. В този смисъл, и го казвам абсолютно без да вкарвам нито ирония, усмивка или внушения някакви. Да, оттам насетне органите на реда ще си свършат работата, надявам се. Но просто един случай, понеже говорим за честност, дали е нормално, дали е честно в една болница да има едно такова място? Не знам, може и да е нормално, не казвам аз. Разбира се, че не е честно, но това няма толкова директна връзка с здравоопазването, мога да ви уверя в това. Този таен апартамент служи за някакви цели, нека да си кажат разследващите органи за какво е служил този апартамент. Аз мога да кажа, че метафорично казано, тайните апартаменти в здравоопазването са свързани с лекарствата, с лекарствената политика. Тоест, казвате, има такива като тайни метафора, апартаменти, като метафора, разбира имате, се, да. Разбира се, че има такива. Например, реекспорта на лекарства, периодичното изчезване на лекарства от пазара, липсата на евтини лекарства в нашия пазар. Идете в Гърция да видите за какво става въпрос и може да си купите всичко, което едно време аз като млад лекар съм ползвал, сега го няма. Професоре, къде е проблема? Аз подозирам, че може би още така разнищвате цялата сюжетна линия. Ама нали имаме електронна система, СЕСПА, списъци,
колко количества, къде има. Постоянно, когато правим, между другото, теми за недостиг на лекарства, ето последно беше за инсулина, гледам, че Илко Семерджиев е коментирал темата, че проблема е бил в липсата на инсулин заради криминален реекспорт, цитирам него, пред Евронюс България е говорил през изминалия ден. Оттам ни отговарят пък от Сдружението за паралелна търговия, че проблем няма и той не идва от тях. Имаме проблем с производството. Вие казвате, има тайни апартаменти, нали, метафорично, за реекспорта. Къде е проблема с тези лекарства? Ами опитвам се да го изясня. Във всеки случай, ако има криминален реекспорт, би трябвало съответните служби да вземат отношение по това. Ако реекспорта е съвсем легален, да, тогава е много по-трудно да се бори това нещо. Така както е трудно да се бори роенето на болниците от частен интерес. Защото ние имаме 400 болници при по-малко от 200 през 2001 година. И това се дължи на спирането на приватизацията на съществуващите тогава болници, които бяха още от времето на предишната система Семашко. Проблемът с лекарствата е изключително сложен, тежък проблем. Аз съм поставил задача на заместник министър професор Гетов да ми даде доклад с неговите сътрудници, в който да ми опише причината и проблемите, свързани с реекспорта и с периодичното изчезване на лекарства. Кога го очаквате този доклад, за да се задействате като решение? Надявам се до 2-3 месеца да получа такъв доклад, за да мога да изляза и пред обществеността и да кажа да, ето причините за това. Трябва да ви кажа, че в момента се наблюдава едно сливане, едно затваряне на така да се каже, на веригата. Фармацевтични вериги и компании, мощни фармацевтични компании, правят болници. Частни болници. И затварят кръга по този начин. Тези болници, поради добрия менеджмент, разбира се, изсмукват лекари. Се захранват с медикаменти или какво? И засмукват лекари. Също. Засмукват лекари. Това е едно. Всичко това е добре до тук, но аз не мога да провеждам здравна политика с частни болници. Защото те имат собствен интерес, собствен менеджмент и трябва да се намери начин този ресурс да бъде вкаран в публичното здравоопазване. И трябва да се намери такъв начин частните болници, които се управляват добре, но работят, да кажем, в една посока, да могат да се включат в предлагането на услуги за цялото население. Включително, ако трябва, и социални такива. Но това е много труден въпрос, наистина. Надявам се да се предприемат някакви конкретни мерки. Връщам ви на липсващите лекарства, конкретно за инсулина, тъй като през последните дни активно се говори. Имате ли информация, ако щете в числа, нямам представа дали разполагате с такива, какво се случва към днешна дата? Вече, че в социалните мрежи се разбират хора да си разменят медикаменти, защото ги няма по аптеките. Ами имаше отговор в Комисия по здравоопазване. Професор Гетов също излезе с негово негов анализ. Аз това, което мога да кажа, което знам, е, че са подсигурени доставки. Към момента, общо взето казвате, успокоена е ситуацията. Успокоена е ситуацията. Имаше проблем с ваксини, между другото. С шествалентната ваксина. Да, шествалентната. Да, ние подадохме... Личните лекари не знаеха кога ще имат налична. Дадохме им инструкция какво да правят и на РЗИ-тата респективно, така че, защото има някъде количество, на друго място няма да могат да се... И в рамките на календара, те не е казано точно определен ден, да се направи имунизацията, ще се реши този въпрос. Това... Задействано е, казвате. Да, това е задействано. Добре, ще го проследим. Финал на нашия разговор с един въпрос, тъй като ще го задам и на следващия ни гост Иван Демерджиев, бивш вътрешен министър, макар и в служебен кабинет. Кръвни тестове за наркотици, каза Демерджиев, ще се правят във всяка областна болница, когато беше вътрешен министър 24 октомври 2022 година. Може ли това да се случи? Знаем колко много се бавят тези кръвни тестове. С по 3, 4 до 6 месеца чувам на места. Сега вече се отнема и автомобил за положителна проба за наркотици на пътя, когато те спрат. Тоест трябва да се препотвърди или отхвърли съмнението, доколко тази проба е действителна, адекватна. Защото имахме проблеми с тестовете.
Къде е проблема да няма повече лаборатории, всяка една болница всъщност да прави такива тестове? Не мога да кажа. Проблема вероятно е в интереса. Значи винаги е свързан с някакъв интерес. Болницата, ако има интерес да разкрие такава лаборатория, ще разкрие. Не знам колко струва един такъв тест, който и кой го заплаща. Ако е частно заплащане, би трябвало болницата да има интерес да разключи такава, да разкрие такава лаборатория. В противен случай, кой има интерес? Ако болницата не заплаща теста? Ако тестът е безплатен, така, би трябвало някой да го плати. И тогава болницата трябва да прецени дали има сметка от такава лаборатория. Опитвам се да разбера защо в България има колко 3 лаборатории, може би. Ако греша, очаквам господин Демерджиев да ме поправи. Кой има интерес да има само 3 лаборатории? Така да попитам. Това е друг въпрос. Да. Задайте го към него, не към мен. Вие имате ли така в главата си някакви обяснения? Защото говорите за интерес. Аз имам генерални обяснения за ситуацията, в която живеем. Всеки трябва да си върши работата в своето поле и да го прави това честно и почтено. Това мога да кажа. Благодаря ви, професоре, за това, че бяхте тук при нас. Очаквам ви отново обаче, защото по много от въпросите тепърва предстои развитие през вашите решения, намерения за промяна на ключовите проблеми. Уважаеми зрители, професор Христо Хинков в студиото на Твоя ден.